Здравейте от FrogXim Trade! Ще насочим вниманието ви към нашия трифазен директен мерител FMS 321 и неговата правилна инсталация. Започваме инсталацията на мерителя с свързването на фазите и нулата. Започваме с инсталирането на входа на първа фаза, след това изходът на първа фаза. Продължаваме с входът на втора фаза, след това изходът на втора фаза, начало на трета фаза, и край на трета фаза. Остана само да свържем нулата и сме готови да работим. След правилното свързване започва правилното мерене. FMS 321 притежава вградено управляемо реле и Wi-Fi комуникация за отдалечено отчитане. Този модел е създаден за лесна интеграция и може да работи с платформата Matter4U, която ви дава достъп до данни в реално време.